Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Станислав Михайлов се интересува от явлението сендбагинг по време на тестовете и как точно се разпределят тежестите в, доколкото разбирам, балансирането на автомобилите от Формула 1. Какви тежести се използват, има ли някакви регулации в това отношение? Вероятно, връзката е с това, че някои от автомобилите могат да бъдат много по-тежки или много по-леки, отколкото останалите, и на базата на това различно тегло да имаме различни резултати в тестовете. Да, така е. На времето отбора на Прост, примерно, участваше в тестовете, предсезонните тестове, реално с автомобили, които бяха доста по-леки от допустимото в регламента. По време на тестовете няма измерване на автомобилите като тегло и някой може да си позволи да направи нещо подобно, за да покаже някакъв страхотен резултат. Тогава Ален Прост, примерно, събираше спонсори и реши, че с едни страхотни времена в предсезонната подготовка може да привлече нови инвеститори в отбора си. Между другото, нещо подобно се случи. И по този начин да си осигури едно по-добро бъдеще. Сега, напоследък, подобен тип действия по-рядко се случват. По-скоро виждаме това заблуждаване на съперниците с използване на коли с по-голямо количество гориво, с двигатели, които не са натоварени 100%. И тази година си мисля, че случаят е точно такъв. Поне информациите са такива, че примерно за разлика от други сезони и Ферари са били с доста голямо количество гориво в резервуарите по време на цялата предсезонна подготовка, както Мерцедес години наред го правят с над 50 кг непрекъснато в резервуара, защото знаете, 10 кг повече гориво на пистата в Бахрейн означава 3 секунди, т.е. 30,5 изоставане от оптималното време. И по този начин ти действително не постигаш скоростта, която да впечатли всички, но ти си наясно с своите собствени възможности. Много коментари имаше за това, че примерно при всички случаи Мерцедес не достигат оптималното разгръщане на задвижващата си система до края на правите в Бахрейн и на базата на тези резултати виждаме тяхното изоставане спрямо топ постижението, примерно на Макс Верстапен, добрите резултати на Ферари, но се оказа, че и Ферари, примерно според колеги италианци, са работили през цялата предсезонна подготовка само с един единствен агрегат, само с една единствена задвижваща система. 4000 км е направила тя с доста по-занижени режими от тези, които ще бъдат използвани вече в хода на шампионата. Red Bull също може би не са използвали на 100% качествата на своя автомобил. Едва в последния ден те сложиха и аеродинамичен пакет, който вероятно е много по-близо до това, което ще използват през годината. Така че имаше много хвърляне на прах в очите, нали, този израз, който се използва масово в Формула 1. Що се отнася до теглото, разпределението на теглото, мисля, че доста пъти сме говорили за това, че колите се балансират с поставянето на волфрамови плочи, тежести специално. Дори в, примерно, предната част под носа на предното крило има една много особена кутия, в която може да се сложи волфрамова плочка, за да се балансира по-добре автомобил. В предната част на пода, в кокпита също, на различни места. Просто различни места могат да се използват, за да се балансира по-добре колата като тегло, тогава, когато, разбира се, автомобила е достатъчно лекотен като цяло, за да може с тези допълнителни тежести да бъде по-добре балансирана колата, така както пилота иска, както отбора иска, както гумите изискват в конкретния състезателен уикенд, защото на различните уикенди балансът трябва да е различен, тъй като има писти, които износват повече предните гуми, които износват задните гуми, пилоти, които карат по различен начин. Така че този баласт зависи много от това как точно на конкретната писта ще бъде настройвана колата. Сега, специално за 2022 година, има още проблеми, които са свързани с това, че знаете, всички реално заявиха, че колите са им много по-тежки от
поставената нова граница в правилата 795 кг. Всички взеха решение да бъде увеличен този минимален праг на теглото на колите с още 3 кг, защото новите изисквания по отношение на сигурността правят автомобилите доста по-тежки. Примерно страничната краш структура, както Мерцедес, която представиха промените в аеродинамиката с тези супер свити кутии за радиаторите, много ясно се виждаше голямото крило на страничната краш структура, над което огледалото, защото този елемент трябва да издържа доста по-голямо количество енергия в сравнение с това, което беше миналата година. Задната краш структура е различна, предната също. И всичко това доведе до едно общо увеличаване на теглото на автомобилите, което първоначално беше според правилата 43 кг, сега реално колите са с 50 кг по-тежки от миналогодишните, защото и колелата са по-тежки с големите джанти. И крайна сметка всички се стремят не само как по-прецизно да балансират колите си, но и как да ги направят по-леки, защото за да стигнеш до това балансиране, за което си говорим с волфрамовите плочи, тя колата наистина да се изпили, да стане много финна, много лека и ти вече да си я нагласиш така, както искаш и да се качиш над границата, която поставят правилата като минимално тегло на автомобила. И в това отношение, между другото, битката ще бъде много интересна през 2022 година, защото поне преди началото на сезона 7 от 10 автомобила бяха доста над минималната граница на тегло. Тоест, те могат да улекнат още. Това естествено ще промени и поведението на автомобила, карането на пилотите и естествено тези конкретни действия в намирането на правилния баланс на колата, което пък сега трябва да е свързано и с аеродинамичния баланс, който също е променен, тъй като крилата оказват много по-малка роля при балансирането и в аеродинамично отношение на колата от това, което идва от пода. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.